непрекъсната комуникация с шефа на пожарната. От много дни сме в непрекъсната комуникация. За съжаление, ситуацията не е от днес, просто тя се мени от едно место на друго. И поздравления за всички, които работят, както се казва, на терен. Това е, мисля, че е термина, защото те се справят. Огнищата непрекъснато се променят. Към момента всичко е овладяно, с изключение тук, но и тук виждам, че е спокоен кмета. Той вчера ми се обади много обезпокоен от това, което се случва, както наистина би трябва да е всеки един кмет на населено место по този начин да бъде притеснен. Господин Главче, може ли да обобщим ситуацията и тук, и в цялата страна? Може ли да кажем, че продължава да е критична тя към този момент? Аз не мисля, че е критична. Мисля, че министърът на вътрешните работи ви е съобщил, че са овладяни. Поне на мен е такава информация ми дава, каква ли е и на ваша някаква друга. И овладяна е ситуацията. Тук предстои и тук да бъде овладян. Обърнали сме се за помощ и към съседни механизма, по който можем да получим такава помощ. Имаме уверение от Чехия, от Румъния, казват, че имат готовност. А от Външно министерство попитах дали има нужда да се свързваме и с друг, по линия на Външно министерство с други съседки. Казаха, че за сега всичко е под контрол. Впрочем, вчера имах комуникации с премиера на Северна Македония, в резултат на което началниците на двете пожарни служби са влезли в комуникация и там по повод на пожара, който е при Петрич и Струмица, населените места, точно не мога да ги цитирам, които са на македонска територия, но там също има взаимодействие, което е показателно, че действаме по всички възможни начини. Предстои, днес ще направя заповед за сформиране на щаб от представител от ведомствата, които ви казах, от Министерство на вътрешни работи, Министерство на отбраната, Министерство на външните работи за по-добра, още по-добра, защото тя е добра координация, още по-добра и по-бърза координация и хората да бъдат спокойни, виждате, че взимаме мерки на време, ако е необходимо, а то сигурно ще бъде необходимо, ще се срещна и с кметовете на населени места, с представители на местната власт, които да кажат след като всичко това се потуши, дали има нещо допълнително, от което те имат нужда. Това другата седмица, пък ще се срещна с представители на местната власт. Знаете, има и такава комисия междуведомствена, на която председател на министъра на вътрешните работи по бедствия и аварии, които пък вече, ако има необходимост от помощи, ще бъдат отпуснати помощи и по линия на социалното министерство. Господин премьер, сметът на Стара Загора снощи буквално избухна, защото репортерите работят с много стара техника, която не е адекватна на сегашните условия. Аз говорих, както ви казах, от първите часове, когато се случи пожара. Това е към парламента, може би. Парламента трябва да осигури необходимата техника. Да се включи в бюджета такова допълнителни средства. Така че да, най-вероятно е към парламента, но каквото е необходимо с възможностите и на сегашния бюджет по предложение на министъра на вътрешните работи, съответно на пожарната, ако е необходимо нещо, аз затова ви казах, че и по линия на международната помощ действаме с хеликоптери и от чужбина, но и хеликоптерите, двата хеликоптера, които са от Министерство на отбраната, виждате, че вършат своята работа. Хората изнемогват, наистина от едно место на друго са пилотите изнемогват, но работят свръх силите си, защото знаят какво причинява стихията. Как може да се противодейства на тези големи пожари? Виждаме последните седмици наистина много пожари и то с много голяма площ. Ами аз мисля, че добре противодействат нашите огнеборци. Виждате, че всичко се овладява в рамките на възможното и се потушават възможно най-бързо с техниката, с която разполагаме и най-вече с великолепните специалисти, които имаме, които дават всичко от себе си. Наистина аз знам какво се случва на това. И ще трябва да се отделят в бъдеще повече пари за просеки, за повече пътища, за техника, в горския фонд, техника, разбира се. Забравих да спомена, че и Министерство на земеделието и горите ще бъде включено в този щаб, тъй като много горски фонд е засегнат, а те всъщност и там са и специалисти, как може да се противодейства и на този терен на огъня. Какво бихте апелирали хората, които
и пътуват, хвърлят фасове, стъкла, бокуци, които може би са именно в корена на всички тези проблеми. Какво да апелирам? Просто да бъдат внимателни. Една клечка кибрид, дето се казва, достатъчно при това време, което в момента е около над 35-40 градуса, така че... Господин премиер, само още един въпрос за момчето, което пострада вчера в Свиленград. Държавата ще помогне ли за последващо лечение, пластични операции и за неговото възстановяване, ако всичко е наред с него? Разбира се, че ще помогнем. Да, освен всичко друго, следим състоянието, дали ако говорите за момчето, което е в Свети Георги болницата в Пловдив. Да, да, той е с 75% изгаряния. Днес говорих с здравния министър, ако е необходимо да бъде транспортиран в Пирогов, защото знаем, че не подценявам възможностите на лекарите в клиника Свети Георги, но все пак знаем, че в Пирогов клиниката по изгаряне е най-доброто място в България, така че и там сме подготвени да осигурим най-доброто. Пример за доброволците е да си доброволец, дано не се случват такива неща, но когато се случат, и държавата трябва да помогне, за да бъдат продължени последствия. Само един уточняваш въпрос. Кога ще заработи този щаб, който вие ще сформирате? Смятате, че от днес. От днес. Да. Благодарим.